Здравейте, казвам се Ивайло, Цеката. Искам да ви разкажа за моето хоби, моята страст към американските автомобили. Това, което притежавам като автомобили, също ще гледам в по-кратък текст да го разкажа. В момента се намираме в моето студио. Татуист съм в близо 20 години. Обичам да татуирам в Traditional American Style, Old School Japan Style. Това са ми предпочитания. Обичам много американските коли, може би най-вече ги обичам от старите филми от 80-те и 90-те години. Тогава съм гледал много красиви, хубави филми и най-вероятно е от филмите и рок-н-рол. Обичам да карам коли, които не се виждат всеки ден. Не търся аплодисменти от страничните хора, тъй като аз не съм тип колекционер да показвам това, което притежавам на определени събития. Тия коли аз ги карам. Карам ги всеки божи ден, тъй като аз нямам европейска, нормална, цивилна кола. Всеки ден карам или Chevrolet El Camino, или Pontiac Firebird 88, Oldsmobile Cutlass Supreme от 67 година. И то хода на дълги дестинации, смисъл хода дори по чужбина с тези коли. Значи им вярвам. Вярвам. Притежавам и други автомобили, ще ви разкажа и за тех. Нека ви представя най-вече El Camino, което може би ми е най-расовата кола. Най-расовата, защото колата е реално на оригинална боя, не е отваран двигател, няма никакви тежки ремонти, салона не е скъсан, дори няма дупчица. Намерих я на 27 000 мили в центъра на София в един изоставен гараж и я намерих много странно. Преди 6 години, на връх Нова година, във Фейсбука виждам случайна снимка. Момчето се е снимало и на заден фон дължината имаше отворен гараж, в който се виждаше един фар, решетката и помислих, че е Chevrolet Caprice, защото най-близко така в далечината. Пиша му, нали, той казва така, то не е Chevrolet Caprice, Chevrolet El Camino. И всъщност знаех за тази кола преди това, но никога не мислех, че не съществува. Може би някакъв слух, но ето колата се появява. Момчето каза на една колежка, тя иска да продава. В същото време ми съдейства, свързваме с колежката, за което съм много благодарен. Жената си е на години. Колата е на брат и, който по време на комунизма емигрира в Америка. Там живее, купува я чисто нова, 84-та година, мисля, от шоурум. Колата е с V-образен 6-цилиндров мотор, 4.3, 151 коня. Купува тази кола. В България комунизма пада 89-та, прибира се 90-та, 91-та година, заедно колата докарва също. Като си представя, че демокрацията е почнала от един път, штрак. Започва демокрацията, обаче му ви демокрацията дори с днешна дата не е започна. Човека вижда хаоса, вижда мутрите, вижда всички тия неща и от страх я затваря във въпросния гараж. След което, за съжаление, след 4-5 години получава тежък инсулт и не може да кара тази кола. Минава дълго време, докато аз не я открих и я вада от гаража. Казвам вада, буквално разкопвахме земята, за да отвориме вратите. И тази кола, така или иначе, до ден днешен си е моя и мисля, че тази кола ще остане вечно моя. Не виждам смисъл да продавам El Camino. El Camino нито е пикап, нито е кола, може би го водят спортен пикап, не знам. Радваме много. Паза е. My mind outside in the night, outside in
furry little greenback. Got the fine, just the kind of losing my mind. Out of sight in the night, out of sight in the day. Looking back on a track, gonna do it my way. Доведох ви тук в халето. Искам да ви покажа къде реално се случват нещата. Халето е на мои приятели, баща и син. Стари фенове на американските автомобили, притежават много хубави модели. Познават материята, познават техниката. Затова идеята ми е тук те да правят колите. Тук искам да ви покажа евентуално моите два проекта, които са на първо четене. Това е Chevy Nova от 68 година. Колата бе намерена в Пловдив в един изоставен гараж, също дълги години е стояла. Собственика е бил някакъв военен в гръцка, американска база военна и оттам го купува от един американец през 76-7 година, доколкото знам. Но колата е била доста дълги години забравена, влагата е хванала, имаше ръжди, изкърпена е в момента в процес на действие, т.е. черната работа по нея е свършено. Оригинално колата е била много базова, тъй като е с 6-цилиндров редови двигател. Но моята идея е, защото тъй като в Америка Chevy Nova е един истински хубав muscle car, моята идея е да вкарам един General Motors мотор, който е 7,5 литров Big Block с автоматична скорост на кутия, да му силя предни спирачки, като цяло купето да бъде модифицирано, да е на пътя тази кола, няма да е състезателна за писта или какво си, тази кола ще бъде на пътя, но с възможно най-големия мотор, нали, най-бъргавия такова. Другия вариант, който е много ми е любим, тъй като аз, колкото и да съм любител на американските коли, много вече започва летвата да пада в годините надолу. Искам да притежавам коли от 50-те, 40-те години, било то Hot Rod и така нататък. Това ще бъде моя Hot Rod, легалния Hot Rod, който ще бъде легално и на пътя, тъй като в България Hot Rod не може да регистрира, защото е прекалено модифициран. Аз ще ползвам този пикап с идеята да има визията, ще бъде снижен, ще има козирка върху прозореца, ще има всички детайли, които са за Hot Rod пригодени. Ще сложа също така един доста по-модерен двигател, тъй като двигател от 53-та година не мога да разчитам на него, защото аз искам да ги карам тези коли и идеята ми е да мога да карам колкото се може повече, не просто да отглеждам в един гараж и да я облизвам и така нататък, тя да бъде някаква... Колата трябва да се кара с бойни рани. Другото, което много искам да ви покажа, тази кола, това е на моите майстори. Много хубаво истинско GTA Pontiac Trans Am от трета генерация, 89-та година колата. Много истинска кола, тъй като в момента претърпява не реставрация, а пребоядисване, тъй като времето не я е пожалило, не се е смилило над нея и просто претърпява една боя, възстановява се боята. Тъй като този GTA е на 30 000 мили, наистина доста оригинална кола. Няма какво да се прави по нея, остава се възможно оригиналния си вид, оригиналния салон. Няма щети колата. Това е наистина дори в Европа и в другите държави, тази кола още се намира доста редко се намира.